Господи, масти мой, няма да стана в нужда. На зелени пълсмище го споворява, при тихи води ме завежда, освежава душата ми, води ме през прави пътеки, заради името си. Да, и в долината на мрачната сянка, ако ходя, няма да се плаша от зло, защото ти си с мен. Твоя жезъл и твоята тояга, тебе утешават. Приготвяш пред мен трапеза, в присъствието на неприятелите ми. Полонзал се с мир от главата ми, чашата ми прелива. Наистина благост и милост ще ме следват през всичките дни на живота ми. И аз ще живея завинаги, дума Господи. Амин. Псалом 23. Приятелю, искам да ти кажа нещо. Искам да ти кажа, че ти си много ценен пред очите на Господа. Искам да ти кажа, че Исус е слязал от небето, оставил цялото си богатство, за да даде на тази земя и добре за теб. Ти си най-ценното нещо, което Исус е създал. Не си мисли, че от теб не става нищо. Просто Бог иска да направи от нищото нещо в твоя живот. Той иска да промени живота ти. Днес, ако чуеш гласът му, не съкровявай сърцето си, а го приеми такъв, какъвто си. Амин.